Здравейте! Ако знаете какво ми се случи преди няколко дни, нали ги знаете от тези ужасни, отвратителни вирусчета, които сега върлуват много през летния сезон. Опита се и едно такова вирусче да ме повали. Ставам сутринта за работа, гърлото ми се дере, боли, носът ми започна да тече като чешма без кранче, чувствах се като изцеден лимон. Трябваше да предприема нещо спешно и бързо, защото нямаше как да отсъствам от работа. И ето кои бяха моите помощници. Течна пластра, произведена от компания LR Health and Beauty. Започнах прием през 3 часа по една супена лъжица. Следващия продукт, който също е на компания LR, цистосинканус или така наречената памуклийка, природен антибиотик, унищожител на вирусите, започнах да приемам 2 пъти по една капсула. Другото, което добавих, това беше гъбата рейши, богата на бета-глюкани и подпомага имунната система. От нея започнах да приемам по една капсула. Естествено, за гърлото, нашият спрей с 83% алоe вера, 11 билки и прополис в гърлото и в носа. Мога да ви кажа, че до вечерта всичко беше отшумяло. Дори и аз не можах да повярвам. На следващия ден нито гърлото ми болеше, нито носа ми течеше, но продължих още няколко дни, като коластрата само я намалих и вземах сутрин и вечер по една супена лъжица. Така че, мили приятели, ако и вие имате такива проблеми, препоръчвам ви тези продукти с 2 ръце. Ако това видео ви е било полезно, моля, поставете лайк. Приятен ден!